И ойдох до дома да видим детето не мой да стане от люлчата, па че падне, па мани-мани до вечера, като дойде снахата некъде, че ме дене. А она никъде не иде, ама сега стои трекнало, така де ойдела, ама ако е минал, той е от горната мала станоя, ей, лош човек, ама лош. Он е от биркал на некъде, ама она че си дойде. Она че си дойде, има маленко. Абе тая дадо на снахата, баща го даде мирас. Она има сега маненко, арна е биволицата, хубаво млеко дава, кротка е, ама само тоа е от биркал на некъде, он е голем душманин. Ама нема што, нема што да се прави. Я ойдох до дома и тети што е станало. А па ти, Светлана, къде е тука по жегата се свираш и ти зека? Свирам се и я по жегата. Излезнах малко от дома да ми лавне главата. Е, оти му, што ти е на главата, му, што ми е? Аха, што ми е? Дома имам едно чудовище. Излезнах. Е, какво му е чудовище, му, што е сега това? Ама чудовището е снаата дома. Доведе сино една, она на никъде не пристае. Само като се е разквацала и е легнала, леле, майко. Е, що е сега, що е станало? Е, па била тежка, та я се до нея, че седим. Па нека си седи, мъжо, нека си седи при нея, и я, че седим. Даран, що стане, мамо, има ли кафе? Е, има. Айде, поднесем кафето. Мине се час-два, мамо, има ли нещо за ядене? Айде, приде, примакне се на масата, апне. И пай си легне. Е, омразна ми, не мога вече да траем. И фанах в гората тука да видим. Е, понатам има една липа. Чидем да оберем една шачка и место заран като посака кафе, я че турим да направим чай и че поднесем врелио чай. Ама ти е много скъпа. Ама да не ойде чай от тебе в устано, а? Да, че ойде в устано. Светло, чекай сега, што ти убаво ми се догоди. Я, бре. Отдавна сакам да ти го речем, ама сега ми се догоди така, о, те тука ми е арно. Ей, колко ти арно стана. Айде, думай што че думаш. Ти на нашите моми от нашето село, на сите беше кусур турила, на која баща убил много пијаници, на која мати убила мрлява. А па това верето моме, синот и се за ръка го водеше. Ама оропа било ниско, па това син бил висок, па чело да моите до тука, па те така, па те онака, така ти се пада, така ти се пада, малко ти е. И нощеска да те разбуди, вода да удадеш. Нема да удадеш, а нощеска. Нема, и да подоквала я на другата страна, че се завъртим и нема да... Че, абе, върти се накъде сакаш, она като троп и сака вода, ти че трябва да станеш. Нема да стане. А, нема, я, има. Я стой сега, ти стига ме изпрашува и ми казува. Така, я ми кажи сега, и ти за си имала вече сна, моме. Е, па имам. Я. Ама моята сна е учена. Я, бре, защо е учена е, толкова? Она е инженерка. Бре. Е, мери там на тия попато, що копая канавките. Она добре, е писуе надниците. Добре. Ама слушам, дека па и унуче сте си имали, моме. Е, па имаме. Е, па много бръже. Е, какво бръже? Какво бръже? Она не е некоя селянка, та да го тундури 9 месеца. Она за 3 месеца по бързата процедура, ама каков е юнак, родила 5 кила, ама и малко повече от 5 кила има, ама те я го не запазих. Добре. Що? А твоята некаква чи, нека го носи 9 месеца. Ако сака като кобилата, нека го носи 12. Така. Добре. Че го носи. Какво го кръстия, моме, твоето внуче? Да не е на твоето име? Не е на моето име, а на сите. Я па дай. На сите на името. Те така, та никой да не се сърди. Сега мъжо ми се казуе Георгия.
А сино е Чавдар. Сната е Олга. Свато е Узун. Сватята е Велика. А язика съм Райна. И що станаваме? И детето се казва Груйчо. Я, какво модерно име ви сторили, бре, бре, бре. И аз си го викам Груйче, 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 така. Така си го викам. Добре, добре, добре. А па Светлано, до сега критикуваме снаите. А така. А сега, мани, мани, ние това, що сме довели, ние това, що сме дали. Това моята черка, ако ти го заказуем, треба тука да осавнеме. А па хората, че им омръзна да им го казуеме. Ама айде малко, че ти го прикажем. Я кажи малко, кажи, айде. Она... Да видиме, що чини твоята черка. Я нема, ама ти имаш. Она ойде у София на печалба. А па одека намери некаков да се оженили се, сгодили се, не знам що направи. И па не земала да дойде да ни го каже устно, тук упратила телеграма. Идваме с Боби, чекайте ни. И ние с моят старец се очудови доме. Како че го собираме то, како че ги прибираме, како че ги срещаме, каков е то Боби, я не знам. Че ги сретнете некако, айде, айде. Да. И на Сабала и кокошчето съм на без петел. Закламе петело, направиме манджата и ойдоме на рейсо да чекаме ги. Не мой Боби да не може да руча петел. Тети, они дойде рейсо и заслазия пътниците. По едно време се показва моя цвета. Алеле Боже, чудовище! Ама такова чудовище, ора, не сте видували. Ти намираш мана, се, ама и твоето чудовище. У главата, като каса се, кокошчите претали. А па като се мазала по очите, мазала, мазала, ама каква боя се сетиш, таква има по очите. А па толкова ли цвето момент оголе, като обулени панталони, абе дупка до дупка, ама те толкова ви гололаци. Мани, а па заметнала една торба, чиста вретенарка, бие я по колената. По нея слази и Боби. А това пасака видувание. Коса му до средата на гърбо. Брада му, мустаци му, очила турил. Абе, нема що да ти казвам. А па като обулет не обуща, абе те толка ви бе 100 номеро. Нищо. Браво, бе, браво. Нищо. Я притръчах, среднах ги, целивах ги и ойдоме дома. Оно нема кое къде да цунеш, ама те я пригртах нещо, се представявах. Милостива баба си. Да се представи бабата добра. Ойдоме дома, туриме софрата, старецо наточи едно кане това вино. Оно е малко от нашата лозница, ама те колко зазор за ван има. И седнаме да ядеме, а я ги тук молим. Апнете, пивнете, не срамуйте се. Апнете, пивнете, не срамуйте се. А они моме не са е срамувая. Води нещо и друго, че задрънча се, да видиш. Кога на третото кане, то Боби нещо шепна на цвета. И она вика... Тате, ние с Боби сме решили да си купиме кола. И я, като пръле пред матя, ако деца, купете си, купете си. Па таман и нас с баща ви некога, че ни подвезете. И па ти само това чекаш некъде да те подвеза. Некъде да ме воза. Че те подвеза, ти да виж какво че те подвеза. Они ми звезо е убаво, чека да ти го казвам. И цвета продължи. Ама тате, ние сме слаби с финансите, де е некако да ни помогнеш. А он вика, пари я немам, пари немам. Ако имате, купуйте, ако немате, че си траете. Па че дадеш ти за малко от твоите. А я фръцлата фръцкава, че се вози у кола.
И имаме пари, имаме. Нивата, що продаваме у Браненица, сите пари са у банката. А, така. Издаде го дедото. А, дедото го издадох, че се вози бабата у кола. Чека да видиш понана там. И он като рипна от столо, като каго змия ключна, па като ударил масата, абе всичко се разпръща. И като вика, пари немам, а ти предател. Развод! А сега де? Що ти треба? И нищо, ой дома у судо, че се разводиме. Судията ни погледа, погледа, така, па ни почини са Иро, па ни разведа на прво четене. И па стига, що че се там мотате повече? Че седиме да се мотаме. Ой доме дома, че се делиме. Що майко, че делиме? На него се паднаа кокошките, а на мене мачката и кучето. Браво, браво! Че те пази кучето, да? Да, кучето, че ме пази. И он че спи у одаята, а я у антрето. И сега, ако ми треба едно яйце да си турам у чорбата, он ми сака един лев. Малко е един лев, два да ти сака. А се е зарекал, ако дойде Боби и аз че сакам да му пържим яйца, нали знаеш дека на зет се пържи яйца? Така, така. А, тогава че ми сака 2 лева за яйце. Точно така треба да е. А я сега избучи кола, излетим на пато. Избучи кола, излетим на пато, ама оно нема ни Боби, ни Цвета, ни никой. А сега да станем да сидим. Пиволицата, че си дойде сама. Айде, оди, а ако е да паднало сидим, детето, не знам що ще ти мани, работи. Мани, мани, ако падне детето от люлчета, па стаята, па че ме върти за косата до вечера. Айде, мани. Айде, излази, стига ти е то. Браво, браво, браво.